E koji ove jezu? E koji ove? Хавале? Хайде, фърги, фърги. Това са от тия криги губа за пръчките. Хайде. Не ги ги върди. Не ги, бе. Тебе? Пана го добре, нали? Ма свито, да. Браво. Е, ще панеш и това. Ма мога свито да вържа. Добра, да. Това ще го се... Трябваше да тичаш по него, да видиш как го гони, как го води, всичко това да го... Пана ли го до край? Давай, давай, там... Той изчезна между дървото там. Той го е фрапна. Оп, късна долу. Това е оцелило някъде това. Ма нещо, че това е някъде, това не оги нещо. Крепата там нещо, ти пишеш и това е нещо. Джена, ми изгоря компютър и тук седах за момент, гледам един коментар, а това нещо и казва, а така май се прави, там нещо, някакъв коментар. Ми не знам, не съм аз няколко години не съм чел, кой не е атака майстор. Не, за не, нещо пише, ти, ти си казал. Кой диктува модата? Да, там да, нещо такова, бе, аз. Шефа ли там? Аз ще вчера, никът като видиме какава плава толкова. Ема сега къде се удар? А? Там лутия, до вече лутия тако градината. Леко, виж сега това. Лутия ти го. Чакай да дойде. Хайде. Хайде, бе. Трябваше и там на земята да го снимаш. Ема тука е лошо това, виж, че няма, няма ръдъм карата. Ма от домата ли пана? Ей, бъд Бойко, трябва да черпиш, Радео. А? Трябва да черпиш, не? Това викам, дай да спрашваме масло.